Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро, уважаеми зрители! Добро утро, бай, Сандо! Добро утро! Видя ли каква хубава тракийска ръченица си изиграхме с Ели? Тракийска, аз мисля, че е някъде от Северна България. Айде да е време вече да почнеш да ги различаваш. Скоро ще напиша труд. Тия плавните ръченици с меките движения в ръцете са тракийски. Значи тракийките са по-така бавни точно в ръцете. Така. Точно така, бай, Сандо. Тези тракийки. Добро утро и от мен, уважаеми зрители. Сега с Али ще ви запознаем с най-важните новини, преди да излезете от вкъщи. Днес вятърът от запад и северозапад ще отслабне. След временно разкъсване и намаление на облачността преди обяд, след обяд отново ще се увеличава. Температурите ще са по-ниски от обичайните за средата на април. Минималните предимно между 0 и 5 градуса в отделни котловини, полета и малко под нулата. Максимални между 11 и 16 градуса. Какви яйца и козунаци? Зимните гуми са още на мода, бай Сандо. Да, сега пада в Кърджали, паднало град и станало отдолу лед всичко. Който е с летните гуми, се е парзалял, като на тия, да, как се казва, шейните, тия снежните шейни. Страшна работа. 16 април е ден на българската конституция и професионален празник на юристите в България. Денят се отбелязва от 1991 година по инициатива на Съюза на юристите в България. На тази дата през 1879 година е приета Търновската конституция, първата българска конституция, която се превръща в законодателна основа за обществено-икономическото развитие на новоосвободената държава. Тази година честваме 142 години българска конституция. Точно така. После е Живковата. Комунистите я променят и член първи е, че България има социалистическо управление. И след това идва тая на 10 ноември, деца махна член първи. И от тогава нищо съществено не е свършено, а трябва. Това според мене. И всичко това означава, че може да честитим празника на всички юристи и да им пожелаем здраве, здрав разум и добри отношения с Темида. И както е казал Шекспир, първо трябва да избием адвокатите. На днешния ден да си спомним за Виктор Пасков, български писател, музикант, музиковед и кинодраматург. Книгите му «Балада за Георг Хених» и «Аутопсия на една любов» продължават да променят съдби и да осмислят животи. Да. Той беше читав писател и мислител. Няма да казвам нищо повече. Добре, бай Сандо. Слушай сега. А днес рожден ден празнува Киазим Исинов, български художник, живописец. Освен с живопис се занимава и с малка пластика, скулптура и миниатюра. Направил е над 30 самостоятелни изложби в страната и в над 10 страни по света. Честит рожден ден и от нас. Носител на орден Свети Свети Кирил и Методий за големи заслуги в областта на културата. Как се казва? Киазим Исинов. Киазим Исинов. Това е на Важди Рашидов някой приятел. Те все скулптори се навадиха там. Киазим Исинов, Важди Рашидов, Хамид. Не, той има най-хубавата живопис в момента на българската сцена. И той е пък художник. Той на едно и също място учат. В художествената академия.
тия се оказаха всичките културни трегери. Нека роженика да е жив и здрав. Да е жив и здрав. Виж как, съсели сме вече в унисон. Виждаш ли? Виждам, бебе, виждам, бебе. И сега тук е мястото и да поздравим един наш много голям фен, Байсандо. Честит рожден ден на дядо Начко от Чавдар. Пожелаваме му много здраве, щастие и дълголетие. Поздрава е от неговия внук Димитър Белкин. Той ще е някой познат на Шопкината. Виж как се седи. Нали тя е там до Чавдар? Да, да. Да. Това е на Шопкинката. Слушай, Байсан. Слушам. Излизам в отпуск от утре и възлагам на Томислав Дончев да ме замества. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов на извънредно правителствено заседание. Стана ясно от видео от официалната фейсбук страница на премиера. Имам да си свърша много работа и в партията, а и да подготвим добро правителство. Това отнема време. Не искам да нося две дини под една мишница. Искам да си свършим работата качествено, каза още Борисов. Часове преди това, пак дистанционно, Борисов подаде оставката на правителството. Ти, Байсандо, няма да си взимаш отпуска, нали? Това неговото, дето носил две дини, той няма ни една диня в момента. В ръцете му има само едно нещо, не ми е удобно да го кажа какво е. Тук, дето го размахва из азалиите в двора. Нищо няма в ръцете му вече. Това е... след малко... Искам малко да ми улъхне главата, чак ме заболя. След малко ще коментирам колкото мога този факт. В това време пък новите депутати, избрани на 4 април, които положиха клетва днес в парламента, избраха и нов председател на Народното събрание. Това е Ива Митева от партията Има такъв народ, за която гласуваха всички депутати в парламента, с изключението на представителите на ГЕРБ. Браво, значи най-накрая туриха една жена, аз попрочетох за нея. Трябва ми кажа, че тя е много яко юрист. И то това си трябва. Освен това, ти маниче юрист. Тя е работила до сега непрекъснато в Народното събрание в тия отдели. Да хвалите доверие. Абсолютно. За разлика от, примерно, она, която... тя може да е иначе много добра жена, нали? Нищо против нямам тази женица. Дет на пропъди от метрото. Обаче, тя е правила цинкови кофи у Кърджали. Въобще има с Народното събрание. Не, че подценявам тази дейност. Обаче тази се е занимавала точно с това. Законите, как се пишат, как се писма, какво се... И е юриста дрънка. И при това не е стара. Защото аз по мене си знам вече, че като минеш едни години, почваш да даваш назад. Нали, аз се усещам. А пак женицата е енергична. Добре направиха, браво на тия момчета. Да, но е амбициозно. Тя, що ме до там отишла амбициозна, бадираха. Браво на тия момчета. Това е най-високия пост в държавата, да знаете. Председател на Народното събрание. Не се заблуждавайте, че е другаде. Най-високия пост е там. Ние пожелаваме успех. Защото ония се правише на император, как се казва, ангелогласни и всесилни. Затова сме останали с друго впечатление. Това е поста в държавата. Имаше две важни изречения в първото заседание на Народното събрание вчера. Мажоритарните избори няма да бъдат първото, за което да се хванат, а второто е, че не се отказват от това да си изпълнят намерението за субсидия от 1 лев. Няма да е лесно, защото засяга много интереси, смята журналистът Мира Баджева. Много се съмнявам в тия мажоритарни избори за всички възможни места в парламента, защото тогава, ако ти си един собственик на... 10 фабрики придобити, нали знаем как. Че много лесно ти е. Веднага 10 депутата имаш. Отиваш и купуваш. А когато трябва да се купат районите в цяла България, защото тук един кандидатства, примерно в град Плевен, един кандидатства в град Русе, отиваш и купуваш просто гласовете. А тук трябва да купиш в цяла България. Защото насякъде се смята резултат. Малко да не стане братя Бобокови да имат най-големата парламентарна група. Националният оперативен щаб нощ за борба с COVID-19 е разформирован. Считано от вчера, 15 април. Щабът беше създаден с заповед на министър-председателя Бойко Борисов в началото на пандемията през февруари 2020 година. Това съобщиха от правителствената информационна служба.
Националният оперативен щаб имаше за цел да организира и координира действията на компетентните държавни органи във връзка с обявената от Световната здравна организация спешност за общественото здраве от международно значение по отношение на заболяването COVID-19. Председател на НОЩ беше шефът на ВМА професор Венцислав Мутафчийски, а в щаба бях имена като професор Тодор Кантарджиев, главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев, директорът на Пирогов професор Асен Балтов, здравният министър професор Костадин Ангелов. Щабът в последните месеци даваше традиционни брифинги в четвъртък сутрин, за да представи актуалната картина на развитието на епидемията от COVID-19. Преди това всяка сутрин. Първо даваха всяка сутрин. Ами сега какво ще правим? Олекна ми. Маханаха са тия нагли хора, които непрекъснато ме плашеха, иска ме вкарат в гроба, непрекъснато щех да слагам кислородната маска и съм вече в кома. А ако ще умра? Ще умра като достоен човек. Не искам една година и половина да ме умъртвяват бавно. Но пък някои от тях бяха голями образи. След малко ще ги анализирам един по един. Ама и на тях не им беше лесно, бай, Сандо. Всеки ден. Абе, 25 хиляди ти плащат на месец, не е лесно. И това много, не е лесно. То е трудно, ги пренасваш, къде ги слагаш. Нали, банките не дават лихви и трябва да купуваш сейф, да го завинтваш в стените. То не е рабеля. От днес, 16 април, отпадат ограниченията за работа на обектите, разположени в търговските центрове. От 16 април са разрешени и посещенията в игралните зали и казина при използване на не повече от 50% от капацитета им. Отворени или не, ние ви съветваме да посещавате залите за танци. Каквото съм събрал сега, понеже не можеш да излиза, ще ида в една зала комар да го изпукам. По-добре ела да танцуваш танци. И какво ще правя с вас, тия танцори? Ми да научим малко да танцуваш. Що? Ще те привеждаме във форма. Ти да видиш, късно е чедо резето штракна. Предстои от 29 април да бъдат разрешени посещенията в дискотеките, парклубове, пиано барове, бар варияте и нощни барове се допускат при използване на не повече от 50% от капацитета им. Това значи, че след като боядисате яйцата в четвъртък, на 29 април може да се веселите цяла нощ. И не на 50%, а на 100%. А може и въобще не боядисвате никакви яйца, пак ще го приемат. Най-накрая ще отворя. Аз не съм по тия дето дуба, не можеш да чуй. Не можеш да си поръчаш. Имах случай, не можеш да си поръчам. Не ме чува келерка. Не, такива по-тихи, хладни, по-тъмни местенца. Както е написал Луис Бунюел, това е велик режисьор, кинорежисьор. Нищо не може да замени влизането в хладен бар, когато вънка е топло, да ти сипат едно мартини, слънчев лъч да мине през джина и да близне леда. И съгравя, леко трябва само да напомня на джин. И като си извадиш кай цигарата и направиш така и тя леко хрущи, защото е суха. И като дръпнеш първото дърпане, пак хрущи и после пиеш от ледения коктейл, нищо не може да замени това. Точка, нов ред. Млади хора, пушенето и пиенето е вредно за вашето здраве. Какъв пич! Е, това искам да отворят. Да си седна някъде кротко. Нахладно. Вътре. От вчера Григор Димитров преклони глава пред Рафаел Надал, като по този начин участието на българина на Мастърса в Монако приключи. Матадорът от Майорка победи Гришо за 55 минути игра на централния корт в Княжеството, след като затвори матча при 6-1-6-1 в своя полза и вече е в следващата фаза от надпреварата. Е, животът продължава, а ние продължаваме да подкрепяме Григор Димитров. Давай, Гришо! Така е спорта. Това 6-1-6-1 се вика на момиче. Това да те бият на момиче. Така се казва в тия спортните игри. Когато, примерно, в белота си под половината, под 75, си на момиче. Това се, на тениса на маса. Когато си под 10, си на момиче. Той го е бил на момиче вчера. А как е в мислите на Бай Сандо в края на една динамична за България и многоцветна за кафенето ни седмица, ще разберем точно сега.
Точно сега ще разберете. Точно сега. И верно, че беше динамична, а как беше в една песен? И страшна, и срамна, и не знам какво е. Всичко, а той живота е такъв, всичко е, в живота всичко е каршик. Никъде няма само едното. Никъде няма черно и бяло. Все нюансите между черното и бялото. Така да знаете. Знам, че ви се струват приказки, ама така е. А, че една глътка само. А ти докато отпиваш бай сам до кафето, искаш ли да ти прочета тук? За Иванчо. За Иванчо. Прочети ми за това, пусти Иванчо. Тошко Йорданов иска в Крумовите закони да внимава какво си пожелава, че той е на Слави дясната ръка. Да. Много, това ми харесва. Това ми харесва. Иванчо е забавен всеки ден. Уважаеми зрители, с оговорката, че не съм прав, вероятно ще кажа моите мисли лични. Извинявам се, ако засегна някой, обаче аз така мисля и няма си променя мисленето по тия въпроси, пък каквото ще да става. Първо да кажа впечатление си, вчера имаше първи парламентарен ден и поканиха всеки хора по телевизиите и както обикновено се случи, между другото, и някой пляка да отиде, такова пляка. А тази Ризова покани един се казва Радомир. Съверно, че Радомир е град, дед прат боза. И аз се харесвам, обаче той Радомир се казва, той е от ГЕРБ. Току-що дошъл така некси. Радомир още си мисли, че поне са го избрали за депутат, е станал некъде около Наполеон, Талейран, Маршал, не и там при тия е некъде така Радомир. Доста е нахален Радомир, обаче това си негова работа, той те първа ще си щупи главата, защото е на губещата страна. Само, че ми направи впечатление, че не мога мисли. Вика, абе, вие, що ме питате, защо Бойко Борисов не идва в парламента, като и Слави Трифонов не идва? И Цветанка, понеже, как казваше, мисирка Бойко, цитирам премиера, извинявам се, и така мълчи, не знае какво да му каже. Радомирчо, Радомирчо Тапирчо, единият е министър-председател, другия още не е никъв и е шеф на шоу. Така че той е длъжен да се яви само в телевизията си един. Башка, че е болен, ма това явно ти се правиш, че не знаеш и няма и да ти кажа, че каш не е верно. Ама другия е министър. Схващаш ли разликата? Ако не я схващаш, извинявам се. Както са казали в един филм, не стреляйте в пианиста, той толкова си може. Това исках да кажа за Радомирчо. Сега да кажа за неговия лидер, който очевидно, като му казаха, че не е чел книги и се зачете яко. И сега той според мен напоследък се зачете в Булката беглец. Заеко бяга, и това е Джон Апдайк. Бягащия с вълци. Самотния бегач на дълги разстояния. И така нататък, и така нататък. Големо бегание това голем човек. Как не каталяса. Измасули са подобно плужек. И каза, аз искам един ден отпуска. Що бе, Бойко, бе, що един само? Като тета вече напъдиха. Ти вече 10 години да поискаш отпуска, ти вече си в отпуска. Мама, ай! А залийте кучетата жив и здрав да си, всичко хубаво ти пожелаваме. Ама дето не искаш да отговараш пред парламента и да направиш България монархо-република, не ми харесва. Те няма да ти го позволят, бъди спокоен, а за завръщане не мисли. Това е нонсенс. Вече не вервам да има някой, нали ги чува в парламента всичките, който да разреши да се завръщаш. Освен това ти не си извади изводи от изборите. Пак тури същите. Оная беше председател на парламента, сега е тури до парламент. Значи, заместник председател. Много напоследък твой инстинкт безпогрешния земята подвежда и това е поне ние и двамата, и аз остарех и ти остаре. Така че ако обичаш, иди си, гледай си работа, и си гледай живота. Бе. Искам в изборния кодекс, новия, да посъветвам момчетата. Най-накрая направете веднъж тая активна регистрация. Значи, това дето има 300 000 души, мъртви души, активната регистрация ще го изчисти. Малко по-бавно ще е. Кого се прави? То един път трябва да стане завинаги. Отива с личната карта,
пишат данните, вкарват компютъра и гласуваш. Който не отиде, не гласува. И само това е списък, а други няма. Да направим тази активна регистрация, да видим кои са умрели, кои не са умрели. Ще ни се сърдат отгоре вече накрая. Взема да назамерят отгоре с божествена амброзия от рая. Нашите близки. Един път завинаги. И още едно нещо искам да помоля. Знам, че ще ви е трудно. Знам, че ще набие Урцула. Обаче, дайте да направим образователен ценз. Моля ви се. Значи, който не е завършил 8-ми клас или 7-ми там, не знам сега как е, да не мога да гласува. Който е неграмотен, не мога да гласува. Защото той как ще прочете на партиите и на това, кой какво предлага платформите. Той как ще прочете нещото, да може да иска друго нещо. Значи аз ще прочета на консерваторите, защото ще гласувам за либералите. Кво ще прочетеш, като не познаваш буквите? И после ти ми решаваш съдбата за две бири. И оркестъра да свири. Моля ви се, дайте да го направим това нещо един път и да се привърши. Умръзнаме вече хора, които не знаят на кой паралел са, не знаят на кой континент са, не знаят на кой са свят да ми решават съдбата за 20 години напред, на внуците ми съдбата да решават. Хай стига, бе! Това ви моля, момчета, това направете. Трябва да има образователен ценз. Трябва да има лустрация на всяка цена. Аз съм бил жив в ония години и то много дълго. Който е бил в ДС, това е Любен Дилов син, който е потвърждава теорията, никога не е късно да станеш зарезил. Виж, преди да отиде в парламента, отива в телевизия. Ами той вчера беше в парламента. И ти трябва така. Той е един изключително интелигентен мъж, който накрая се осра. Както и да е, няма значение. Така че... Това края ли е? Еми от тук нататък вече ние след като се присъедини към ГЕРБ, абе качва се на потъщия кораб, купува си фабрика на 9 септември. Това е положението. Почвам да мисля, че вече и той дава фира. Лустрация, образователен ценз и активна регистрация. Един път завинаги да се оправим. А пак това за колкото искате правете изборни секции в чужбина, не възразявам. С вас съм. Ще слушам сега една седмица, като обезумял парламента, както каза Петко от Плевен, един да спомене думата култура. Независимо по какъв повод. Може да е, примерно, ресторанска култура. Може да е селскостопанска култура. Да чуе култура. Повторете. Култура. Мерси. Като я чуеш, ще се успокоя. До сега не я чух. Сега настъпи края на щаба. Бог чу горещите ми молби. Така съжали ме за нощните ми кошмари и ги махна. Един читав човек имаше само там и той не се появяваше последната година. Той е генерала първия. След което се навъдиха всякакви кандидати на славата, както е написал Иван Вазов, които искаха да станат извънредно популярни. А всеки, като това скалата, той понеже е бил дигал нещо от железа и такой се е бил, и понеже е станал популярен на киното. Той е нашия Ален Делон, доцента. Вместо да си гледа да напише професура, а не да стои доцент цял живот, той се занимава, става кинозвезда. А остави тази работа, бе. Не мисля, всеки ден ми махаш пръст в това. Гледай си твоя живот, бе. Гледай си там чиновничките, в кое беше там. Здравна инспекция или както така. Никой не ме знаеш. Другият пък, той е професор, той непрекъснато прави така. Той е такъв пантомимист, той е по пантомимата. Турете му маска на него, да не се вижда, защото това може и да е тик, не знам. Те от професор да станеш е голямо четене. Това е седене месеци и може би получил вече тия работи. Да е умен човек, нали, ама манете ми се от главата, ако обичате. Да не говорим за перчемлията, моя приятел, който вече си отива, с чантичката, с перчемчето, с бутохчето, так, в Александровска. Слава Богу!
Слава Богу! Стига ма тероризираха тия, тама и зедуа. Ама, бай Сандо, ти май ревнуваш от Ален Делон. Да, бе, само го споменаваш. Май, а той ми е съперник за ботокса. Двамата състезаваме за, не, така, за неговото благоволение. За перчемлията. Така. Сега да ви кажа, Харизанов има един, който е на ГЕРБ луд застъпник. Той ходи по студията последните 2-3 години. Той е такъв. Леко е штангист. Не дебел, як. Само, че видях една такава снимка с белезници беше преди 15 години. Пак беше як, но беше с белезници и гледаше оплашено на снимката. Бея го заловили. Както и да е, това не ме интересува. Може са го оправдали после, но е бил заключен. И напоследа ходеше и се маризеше по студията да защитава Бойко. Обаче такъв от последна инстанция. Нема ти кога да не знам, бе. Харизанка? А? Дали свърши чешмата? Дали спре кравичката? Ами сега? Ами сега? И ония другия, чакай, че съм го записал, да ви че го забравям. Един, който е такъв анализатор. Как се казваше, бе? Ботю Ботев ли беше? Котю, Котев ли беше? Един дето одеше пред лудницата в 2 часа през нощта и като улъв се събличаше и се увиваше с едни ленти. Кой беше? То откачено, то му личи това. Той се обръснал тука като тия в Тора Бора. Тора Бора, там тия Алкайда. Е така. Само тук няма нищо. Модерна нали? Прическа на брадата им. Брадата е, това са ти арабите. Те така се правят. Да. Така беше накрая, така беше преди да спусне брадата Усама. И той такъв се направил и той също. За Бойко допедава. А сега? И то вече няма да има връщане. А дали следващите ще ва наемат? Как мислите? Като знаят къде сте били. То, дето с колата тръгнала да мачка тълпата, бе, дето им правиш така отвътре, че не го пускаха демонстрантите. То същия. Майче, секначиш мичката, много се радвам. И накрая ще споделя само едно изречение за Ревизоро. Ревизоро пак е сърдит. Ревизоро, като че ли някой с пиштов на врата го кара сутрин на работа в министър, каже, не искам за министър, бе. Тъй като влиза вътре, влиза, стрелям. И Ревизоро така говори, аре бе, остайте ме намира, бе. Абе защо? Той язовир изпуснат, той язовир изпразнен, после аз трябва да им оправим нещата, не искам. Ми като не искаш, Емиле, подай една молба, моля, това е моята оставка, веднага ще освободят. За министри, кандидати много. Сума ти народ с трупа пред министерството е кандидат. Не ми обяснявай с тоя пинис, а те не ме пускат. Кой ли те пуска, бе? Не са прави на жертва, когато си министър. Като не ти харесва, пъта. Това е положението. Не ми се оплакваше да обвиняваш всички други. А те, аз да ги оправам. Кощеш, бе, кой те кара? Някой те наби там да получаваш министерска заплата ли? Това, уважаеми зрители, сега малко се поразбъркаха нещата с падането на режима. Може би още по-интересно ще бъде, ама в понеделник ще ви споделя, защото ще почиваме 2 дена. Сега давам думата на моите момичета да обявят рекламите. Наистина, бай Сандо беше много изчерпателен с анализа тази сутрин и дойде време за рекламите. Отново сме в кафенето на бай Сандо и бай Сандо е време да поканим нашите гости. Първият ни гост днес е познат на зрителите на кафенето, защото е бил тук и преди. Явно му харесва атмосферата и нашата компания. Той е коментатор, анализатор и историк. С него ще си поговорим по актуалните теми и казваме добре дошъл на Станил Станилов. А така, наш приятел. Добро, да видим след изборите, какво ще кажа. Добре, заварили. Радваме се да ви видим отново тук при нас. Много е хубаво кафето и аз. Просто... А, така, здрасти. Да видим какво стара се на тия избори, прочие. Искате ли да пиете кафе с нас или чай? Разбира се. Кафе? Кафенс. Добре. В кафене се намираме сега. Тия чайовете са малко такива, дошли са от не откъде трябва, от друга посока. Бай Сандо има и чайна, ама не се намира тук, на друго място. Тя чайната... А имам и загнешки главички. Това кажи. А колкото... Колкото до вчера, има една много хубава приказка, че историята се повтаря един път като трагедия, един път като комедия.
А как ще запомним вчерашния ден? Ами, аз мисля, че току-що го казах. Това казва. Трагикомедия. Направо си е... Не знам, мисля, че си е направил една много лоша комедия. В буквалния смисъл. Във всяка една посока. Вчерашния ден показа първо тенденцията за намаляване капацитета на Народното събрание. Говоря всякакъв умствен, експертен, културен, образователен, всякакъв. Както и в буквалния смисъл показа липсата на доблест и на смелост в вече бившия министър-председател, който избяга от задължението си да отиде и лично, като победен предводител, да връчи сабата си на победителите, независимо кои са те. Той е длъжен просто, защото той е назначен от парламента. Той не може да се крие 2 години, братче. Ами, аз си мисля, че това е липсата на доблест, на чест и на достоинство в политическата класа на България вече стана очевадна. И то новата политическа има класа. Такава дума гаменска за тая работа, каза се измекяр. Да, може да се каже. Това е, не, знам, просто... че е диалект, ама така. Ами, измекяр, аз ако използваме пак такива диалектни думи, то даже не диалектни, а жаргонни думи, могат да се кажат много. Мишки... Може да се кажат, да, обаче има и някои, които са не заказване. Пъзлювци, а сега, нали, това другото както и да е. Бай Сандо, нека поканим и вторият ни гост, който също може да се включи в анализите на събитията от тази седмица. Той е специалист-диетолог с над 30 години опит. Член е на Българският лекарски съюз и Българско дружество по хранене и диететика и е автор на редица публикации, посветени на рационалното хранене. Нека посрещнем доктор Владимир Шишков. Добро утро! Здравейте, доктор! Добро утро! Здравейте отново! Заповядайте! Здравейте, докторе! Радвам се да ви видя. И ние? И ние. Желаете ли да пиете кафе? Или вие сте на чай? Аз съм на чай. Ето. Сигурен бех. И аз. Не може човек да е по диетите и да не прасне един чай. Просто не може. Така е. И кафето е много полезна напитка, но в някои случаи чай е за предпочитане. Не знам. Просто ти казвам, съм потресен вчера. От наглост съм потресен. Нагла работа. Нагла. Господин Станилов, във връзка с това, че днес е ден на българската конституция, искам да ви попитам дали според вас България има нужда от нова конституция. Как мислите вие? Мисля, че има нужда от усъвременяване, обаче мисля, че не е този момент, защото, както казах преди малко, това Народно събрание няма капацитета да направи усъвременяването, което е необходимо на България. Велико Народно събрание, разбира това, се. Не само. Това усъвременяване е свързано не с дребни, конкретни такива подчленове, точки и така нататък. Това е усъвременяване на самия дух на Конституцията. Говоря за това, че тук вече изразявам личното си мнение и доколкото усещам на немалка част от обществото. Мисля, това че... значи ли, че разумът тласка събитията към нови избори? Към ново Народно събрание? Нови избори ще има, според мен, но след 6 месеца. А колкото до Конституцията, тя трябва да стане малко по-консервативна и да защити най-вече българщината и българския дух, защото тези 30 години либерализъм накрая ще ликвидират българския народ като такъв. Няма да ни има. Няма да ни има. И тук мисля, че Бай Сандо се съгласи с мен, че съвременните млади хора вече са на път да забравят, че са първо българи и след това всякакви други, а ще бъдат някакви неопределени, т.е. дърво без кора. Да. Първо почват английски, после български. Значи не може 5-годишно момиченце му подават чаш с вода, и то вместо да каже, студена, и вика, кул! На английски. Това е най-голямата заплаха за България, за българите изобщо. По принцип за света това е най-голямата заплаха. Уеднаквяването и създаването на една маса от хора, които нямат общи традиции, общи празници, общи обичаи, общ език, обща държава. Всъщност,
ликвидирането на нациите е последната фаза от ликвидирането на човечеството. Ще се затрием като хора, изобщо няма да ни има. Това когато е... всички са едно общо нещо, значи не са нищо. Да, това точно е така. Какво мислите, докторе, за тази работа вие? Ми не мога да не се съглася с вас. Няма ли някаква рецепта да им задава да сломясват? За съжаление, целият свят тръгна нататък и то това е от години. Понякога даже си мисля, че има сценарий, по който се движим. Но в нашата област това също се усеща. Тази глобализация, това преливане на различни храни, нали, които са нетипични за, за нашия... Да. За... Тето ни вземе имената. Регион, да. За съжаление, и аз не мога да направя прогноза какво ще се случи, защото това е многофакторен анализ. Много фактори се намесват и не знам дали ще ни стигнат силите, както казал господина, да успеем да си опазим традициите и културата. Не знам. Ами ако почнем да ги учим от малки на тая работа, може малко да си помогнем, аз така мисля. Точно така е. Ама може малко да, да... Е така да знае кой е Крум, кой е Симеон. Няма нужда да го кажеш учи на Исус. А така да знае полечка, полечка. Много е лошо едно. Спреха да правят исторически филми. Сега чуйте ме сериозно, това не ръчкам за филми и за хонорари. Историческите филми им го дават и предизвикват интерес. А вече пари, те са по-скъпи, защото се възстановява епоха, нали? То е естествено. Трябва да заринат, примерно, асфалта се зарива с пръст. Не може да има асфалт при Хан Аспарух да по осовата линия да галопира, нали? Не може. Тия, които са стълбове, се слагат две коруби отстрани високи, като мине камерата, са едно дърво. Те са от кора коруби. Само това, да не турим костюмите и конете и това, това е по-скъпо. Е, вече не може. А ти, когато го пуснеш едно време, малки беха и гледаха, примерно имаше, първия беше Калоян. 60-та година още. Аз бех малък и го гледах. Викаш, якъв цар. И как се бие с саблята? Хич не ми е било патриотизъм. Хума, после идва другия. После Стефан Данилов игра Светослав Тертер. А после Стефан Данилов игра Борис. Стойко игра Аспарух. После Васил Михайлов игра Крум. Денът на владетелите. И полека-лека ги гледаш и ти се влюбваш в тази работа. И викаш, абе, това е моята войска, бе. Абе, тия са моите дядовци. Не може вече. А ние устаряха сега филм, който не е колко беше де там, ме, де, газе, няма да ги привлича. Трябва наново да се снима, хубаво някак трябва да е пари. Ама не 200 милиона за да си ги завират на фуники, да? На тия 100, на тия 100. Бе, направим тази работа, бе. Щото утре ще викат, самите деца ще викат, че сме румънци. Не знам какво ще правим. Ами, сега има друго. Сега гледат примерно продукции на Холивуд. Те ще ги плащат, бе. Те нас не накъсват. И се сещам за Язон и аргонавтите, не? Златното руно. Да, да, дето Орфей, Орфей е негър. Е негър. Нищо против. Нали, чудесно. Симпатичен беше актьора. Ще обаче... настрелят, трябваше да кажем обаче... афроамериканец. Ами... Как се обърках, извиня, как се обърка. Сега ще ходим на козек да ни дърпат ушите, спокойно. Как се обърка. Значи, това е подмяна, ето сега хората по света ще питат, абе, траките наистина ли са били негри? Ще ни кажа, че сме стигали. Те и без това Запада се отнася към... Тук към нас, специално към нас, българите се отнася като към... маймуни. Маймуни някакви, такива слезнали от... дърветата. Ма те мисля, че живеем в землянки, бе, няма и така. Край време. Спомнете си какво пише Макгахан, като идва тук, вика за мое голямо очудване, вика и сигурно вика, ще стъписам голяма част от моите читатели, които смятат, че българите живеят в дупки в земята и да. Са облечени в кожи. А те вика, живеят, вика в хубави, добре уредени къщи и вика, във всяко село има училище, вика и броя на училищата в българските земи, вика, колкото броя на училищата в Великобритания. И вика, не ги издържа държавата. Напротив, напук на държавата, викам, хората крият пари, храна и така нататък, правят всичко възможно, лъжат данъчни, полиция, турска и какво ли не още, само и само да се издържат училищата. Явно това е бъдещето. И наистина,
Като си има предвид народопсихологията на българина, който винаги смята държавата за враг, а пък тя наистина се държи като него враг, нищо, че си е негова. От коле е враг? Да. Ми, сам, в момента, в който новоизбраните депутати заемат, станат наистина депутати и започнат да правят закони, ще видите как моментално всички ще почнат да ги гледат като нещо чуждо, там някакъв цирей, който се е сложил и който е сложен и, това, и няма нищо общо с българския народ. Само за година и половина ще почнат да викат на тях хрантутници. Не за година и половина. Много е голям този срок. Голем ли? Ще още до края на месец. Гаранция, хващам бас. Какви препоръки имате към новите 240 депутата? Какво те трябва да направят? Да сменят системата, в която живеем, което те не могат да направят. А добре, докторе, какво е това хранене? Какво са ядяли? Имате ли някакви такиви за прабългарите, примерно? Какво са ядяли, че са били българи, бе? Това искам да питам, и са пазили държавата и са били за нея. Има, бай Сандо, има данни и за прабългарите, и за траките, но като че ли най-достоверни са от, да кажем, първата българска държава, където вече тези етноси са се смесили. Ами ядяли са много по-простичка храна от нас, но много по-близо до природата. И в интерес на истината, преди 100-150 години, нашите прадеди са ядали много по-чиста и по-здравословна храна. Със сигурност. Ама месо са ядяли? Ядяли са, но рядко. За съжаление. Как вероятно, бе, брат. Говорим за не са ли намерили оглозгани гръбнаци? Месото е било деликатес, който само елита е можел да си позволи тогава. Богатите хора. Бедните хора са си яли месо, да кажем, по празници и когато заколят някое животно. Че майка ми каза, че в Малко Търново баба ми са имали прасета. И то доста. Със сигурност. Със сигурност. Но истината е, че храната е била основно растителна, въглехидратна, знаеш, на нивата. Хляба, лука, малко сиренце. Кокошките в двора, бе! Кокошките в двора, ама те не са толкова много. Яли са месо, а яли ли са яйцата, тортички? Оха! Дали са хапали сладичко, заповядайте? Тие са гаращите, малките, малките тортенетки. Яйцата служат за размен такова като пари. Две яйца, отиваш две яйца, да, бутилка газ, прегърбо и нещо. Това филм, бе, господин за един ден имаше, да, както Дорколев отиде и носи едни яйца, обаче он ги пуска през едно кръгче. Да. Ако не мине, значи е достатъчно голямо, ако мине го връща. Много интересно. Да. Да. Има ли са те, има ли са, ама чак толкова, да, сега повече еден. Обаче това, обаче това... Нямало е фризери, това е цялата работа. Не съм. Значи това е, за което говори тук колегата гост, това е Възраждането и края, смисъл вече средата на османския период до Възраждането, пък и след това, до горе-долу до 44-та година се яде така. Българите на Аспарух, които идват тук, менюто им е близо 70% месо, но те са скотовъци. Що са чергари? Не, те не са и чергари, те се водят... Ще влезем в тема за произхода на българите. Ама нали са пътували, те не могат да посадат? Значи те имат местообиталища, но следват сезоните и постоянно пасат и се местят. Примерно имат крепости в южната част и в северната част на държавата, примерно горе, където е Стара Велика България, и вървят със стадата надолу и нагоре. Нали, следват сезона. За да могат да пасат постоянно, но си имат местообиталища, имат каменни градове, крепости и така нататък. Там обаче менюто е главно месо, млечни продукти. Трябва да е било солено. Скотовъдеца не гледа, те купуват, но не гледа. Такова даже има едно писмо, има една така кореспонденция между византийския император и владетеля на Котригурите, които са едно от българските племена. Те са там малките гори и големите гори. Котригурите са малките гори, Утигурите са големите гори. Те са скарали византийците, естествено, за да могат да решат проблема, платили на едните да набият другите. Тоест, Котригурите набили Утигурите, Утигурите избягали. И къде, и накрая стигнали тук до Византия, казали тук горе, къде после идва Аспарух. И помолили императора, той ги взел и ги направил федерати, т.е. заселил ги по границата да пазят империята от други племена. След една година получава писмо от приятеля си, дето победителя в братоубийствената война, казва, значи ти ни плати ние да си набием братята, и ние ги набихме и ги изгонихме, а ти ги взе
даде им земя и сега те ядат бял хляб и червено вино, а пък за нас няма. И ние искаме. Тоест, лукса за тези хора е белия хляб. Тоест, житото. Това е растителната храна, защото те ядат само месо. Те си мечтаят тези хора да ядат растителна храна, а те не я гледат и няма откъде. Всъщност, на това се дължи всъщност огромната сила и големия ръст на тези хора. Всъщност, всички знаем, че тогава в цяла Европа, включително и викингите, за които казват, че са огромни. Нички! Викингите, за които казват, че са огромни на ръст, даже те, като среден ръст, са били по-ниски, отколкото българите наспърох. Среден ръст, колкото съвременния ръст на европейците, 1,75 за мъжете, 1,65 за жените, по това време са били огромни мъже. И както пише арабския хронист... Не ден казва, че им светнаха очите. А? И както пише арабския хронист, бурджаните са страшни войни. За да се справи с един техен боец, с нужни 7 наши. Факт. Е, може ли да не си страшен воин, да отидеш на място, където се намира най-голямата империя в света и да, и да изплашкаш да си направиш... Аз я направи в щата Колорадо държава. Иди изтласкай американците и съм... Представаш си за какво нещо става до? И дори да я спасиш от арабско нашествие. Моля? Защото това малко се отчита като факт. Това да изпласкаш най-голямата империя, според мен, значи трябва да си свирепа работа. Да. Има един галски роб, който е намерен там. Той е бил такъв, бе, гладиатор. 1,75, като пишело на това там, че бил гигант. Да. Аз съм 1,75, нищо не представлявам. Да. А верно ли, че ти си ослабвал или какво било? Аз да съм отслабнал? Да. Е, малко отслабнах, защото трябваше да се справя с един вирус, за който ама много се има, говори. Да. Се занимаваш с такова нещо? Хора да пазят диети ли? Ами, само който иска. Бай, не е задължително. Бай, само да погледнем към телевизора, виж с каква елегантност се сбогуваме с принципи. Това е оная с гърнето на главата. С едно гърне ходи. Това е моя трактовка. Те вече 10 дена жалат, той на 99 години. Ами сега не може да се очаква, нали, че ще стане на 200, като именника на българските царе, дед по 250 години според него са царували. 500. Управляваха България 500 години с обръснати глави и тогава дойде и спор цар. И спор еди колко си години и последните еди колко си от сам Дунава. Да. И странна, създаде... колко не са живели, бе, не ги знам. И създаде плюска града. А вие им ги давате тия диети? Ими да. Ама гладуват ли? А, чак да гладуват, не. При моите диети нещо няма гладуване. Не. Ама нещо почти. Просто намаляваме калориите и вкарваме повече полезни храни, това е. Значи вие препоръчвате на хората да се хранят здравословно, а не да спазват диета. Чакай, ти какво питаш, май ти си суха като клечка. А на практика в какво се състои диетата? Диетата се състои в това да се върнем към забравения природен начин на хранене. Много е простичка. Ето, видя ли бай сами? Как да се върна? Погледни му. Трябва да имаме къде да се върна, бе, братко? Аз ако се върна, ще успечела конкурс за красиво и хармонично тяло. Няма невъзможни неща, бай сам. Да, и така ще го спечелиш, бай сам. Трябва да заключат в тая кулата, Тауър. Там да ме заключат и след 1-2 месеца, като ме... Да съм под 4 синджира и никой да не влиза да не изяде. И само вода ми дадат. Аз имам резерви за около 3 месеца по мене. След 3 месеца, като ме извадят, може да съм по-слаб. Mm-hmm. Yeah. Да не си изял пазачите само. Ама няма, тя не трябва да влизат. Защото ако съм си вкъщи, забрави. Еми за това човек трябва да полага грижи. Как се полагам, храни, как се движи, всичко трябва полагам да... Полагам до към 10:30 вечерта. Грижи и в 10:30... Викам, ще спръна, полагам тия грижи, че ще взема да загризам до грамата. Отивам, развалих вратата на хладилника. Изметна се едно там. Отваряй, затваряй, отваряй, затваряй, развалих. Доктор Шишков, има ли тенденция хората в България да качват прекомерно килограми? Така е, за съжаление. Между другото... да избегнем този процес? Ами как да го избегнем? За съжаление, проблема не е само в храненето. Ние много се променихме като начин на живота. Аз си спомням, сигурно и Бай Сандо си спомня, преди 30-40 години рядко можеше да видиш пълни хора така по улиците на групи. Да. Нали? Ние бяхме много по-стройна нация. За съжаление, сега дори дечицата ни са някъде на трето-четвърто място в Европа по затластяване.
Леко това... са такива апгрейдвани. Ме, апгрейдват се, да. И то проблема не е само в храненето. Проблема е в това, че те стоят по цял ден пред компютрите. Вместо да вземат да потанцуват или да поспортуват. Говорим за масата, не за отделни. Нали, масово са на това. Ако няма компютър... Таблет, мобилен телефон... И както телефон. Ходи, се изпредаши в дървото. Тъй. Не е само това. Като говорим за спорта. Да. На времето нас, предполагам и вас, и Бай Сандо, нас ни събираха от училищата. Минават треньорите и те питат, влизал в час и те питат, кой иска да тренира, еди какво си. Не, те гледат, гледат то, то и то. Но имаше треньори, имаше школи. Да, имаше. А вие тренирал ли сте нещо? Тренирал съм, да. На времето доста неща съм тренирал. Ма те всички тенис бикаха и всеки където иска. И половината после отказват, обаче другите остават. Всъщност аз така започнах да ходя на народни танци в първи клас. Това е изключителна грешка. И а. Защо така и говориш, Бай Сандо? Виж ли ели до къде е стигнал? А иначе нямаше ли да си е пак ще е също? Стана солистка на ансамбъл Българе. Как? Ще е грешка. Солистка писал соли. Посолява. Стой тази работа, бе. И не ми е достатъчно да ми казват хубавата Елена само. Ау, тя е талантливата. Не можа да изтърпи да кажем ние и си каза сама. И на мене не е защо да ми вика талантливия. Бат. Де да имаш и повече като ансамбъл България, така школи по градовете. Знаеш ли колко по-стройни щяха да бъдат децата? Вече нарочно ги базика. Да подскачат. На номера е да подскачат. Това е една от, това е един от начините да дигнем малко българщината. Ансамблите, медиите. Аз затова обичам да идвам във вашата телевизия, защото тук каквото и да се каже, както и да се направи, винаги достига до същината и се подига малко на националното самосъзнание, както се казва. Работа е фолклор. Фолклор. Ние забравихме легендите си. Колко от вас са чували български легенди? Знаете ли, че примерно един народ като усетинците, аз съм го разказал тук, това нещо по друг въпрос. Един народ като усетинците, които са много малко. Всъщност те са алани, 50% от населението, което идва с първо са алани. И те имат легенда, която и до ден днешен разказват на децата си още от съвсем малки, че някога живял един усетински владетел, който яздел винаги бял кон и един ден събрал по-голямата част от усетинците, дошъл на Балканите и направил държава. И като си има предвид, че една от теориите, че името на Аспарух е Аспар Хрук Белия конник, нещата се връзва, освен това археологията в България доказва, че сармати и алани, това са степни иранци. Така се водят като народи. Сармати и алани са основната част, 80% от населението на аспаруховите българи. В смисъл тези, които идват народа, маста. Тоест факт. Е важно да предаваме на децата да, си. Да, но тези хора още го помнят. Аз говоря с усетинец, който никога не е идвал тук. Нищо. Абе, там на Балканите има страшно много усетинци. И аз изпаднах в потрес. Нали, какви усетинци? И нещо. Кой после като почнах да се ровя назад в това и да си вада, и като чух легендата, почнах да си вада. И се оказа, че тези хора помнят. А ние не помним нищо. Ние забравихме приказките за крали Марко, ако щете, за ведите, за самодивите, за всякакви други герои, които са от епоса. Независимо, че сега в момента казват, нали, ние българите, ние не сме славяни, ние сме някакви там измислени, какви сме, траки ли сме, не знам какви сме. Никой не знае нито какви са траките, нито какви са славяните, като происход генетичен. Ама не трябва сме славяни, защото нали, политиката е така. Това, нашите приказки са за войводи, що са били под робство. Ами да. И за хайдути. Ами да. Ама има на и за... другите народи са за такива, ама принцеси. Има и... Да, ама има и за царе. Има и за... Ние даже в приказките си наименуванията на владетелите сменяме и взимаме западното влияние, което е безкрайна грешка. Няма нито един български владетел или наследника му, който да носи титлата принц. Няма принцове. Няма принцове. Тук има князе и велики князе. Да, да. Има княгини и велики княгини. Няма. Има боляри. Няма графове, няма такива. Има боляри, велики и мали. По същество е същото. И тези хора... Не се нарича така. Да, и тези хора, които са великите боляри, тези хора са дали своя дан в
борбата за България, защото същите тези велики боляри са събрани от Али Паша в Търново, тук го превзема. 108 човека са били, 103-ма са събрани в двора на патриаршията горе на върха, където е основа, и са изклани заедно с семействата, с децата, дядовци, баби, всичко до крак. Господин Станилов, много ни са ни интересни историите, които разказвате. Затова с интерес ще изслушаме още много истории веднага след рекламите. Във връзка с вашето гостуване, доктор Шишков, днес сме избрали мисъл на деня, която гласи следното. Едно от най-чудесните неща в живота е, че периодично трябва да прекратяваме дейността, с която сме се захванали, за да посветим своето внимание на храненето. Това го е казал Лучано Павароти. Браво! Значи, първо, ако видиш Лучано Павароти, ще разбереш веднага, че той всяква друга дейност прекъсва за храненето. И второ, ще е ясно, че той диета не е пазил. А ти можеш ли да запееш нещо на Лучано Павароти? Не, не, аз да, тези арии не ги знам на оперните. Мога той пеже... О, соле мио! О, дай, да, да! Дай, дай, да, да, да! Нан прондете! О, соле мио! И така. Браво, Бай Сандо, ма ти направо си тенор, като... Аз съм готов за тази миланската скала, ма не ме взимат. Защото има враскари, се уредиха. Гяуров, тия другите враскари. И тази Райна Кабайванска. Ама ако те вземат, какво ще правим ние тук без тебе? Не, не, стой си тук при нас. Аз ще прескачам, бе. Наша зрителка във Фейсбук пита за детайли и посоката на диета, която може да й препоръчате. Защото е дебел задника ли? Еми най-вероятно жената има нужда от съвет. И не ходят да я сайдисват. Бай Сандо, не бъде толкова груб към дамите, които искат да отслабнат дебел задника. Еми като е дебел задника, какво да каже, че е слаб ли? Еми тя, за да има хубава фигура, трябва да положи усилия и нека доктора Глад да каже... Глад и едри въшки. Това. Нека доктора да ни каже някой съвет. Кажи, докторе, може сега, ли дебел задника? Сега, ако става въпрос за диета в най-общия смисъл, защото българина, като кажеш диета, той разбира винаги диета за отслабване, за редукция на теглото. Най-простите неща, които казвам на моите пациенти е, трябва да намалите сладките, мазните и тестените храни. О, майко! Да. Да, аз отдавна съм ги намалила в моите мене. Ма как да намаля сладките, бе? Абе, има едни торти, правят сега горе вера сладкарници, там близо от младост. С праскови вътре, бе. Само прасковите, Бай Сандо. Те са с един крем, едни праскови. Как се откажеш, бе? Абе, как да... Абе, да умра, ще се наям, ще сложа костюма и връста и ще легна. Бай Сандо, аз не казвам да се откажеш напълно от тях. Просто да ги разредиш като прием и да намалиш количествата. Не е кой знае какво. Има, да, знаеш ли колко сладки храни са ни дадени от природата? Като вземеш сладките плодове, меда, всичките тия сладости, които ние сме ги забравили. Всички са вносни, аз към български. Точно така, това са естествени подсладители, които природа ни е дала и е по-добре да се обърнем към тях. Разбира се. А не към кафето торички. Го пия без захар. Значи жертва съм направил. Браво. И не ослабвам. Не ослабвам. Упорит. Ако пиеш кафе без захар и 10 тортички след него? Не, 10. Не съм ял 10. По едначка. Но не смятате ли, че по-важно е, освен, нали, храненето, е важно и хората да се движат? Абсолютно. Вие спортувате ли? Да, разбира се. Какъв е любимия вид спорт? Ами, аз в момента се занимавам с малко по, как да кажа, спокойни спортове. Шахмат? Не. Той е спокоен. Доколкото йогата може да бъде спорт, доколкото някои... китайски практики, нали, от типа на тайчи могат да бъдат спорт. Да. Но аз смятам, че по отношение на спортуването човек трябва да избере този спорт, който е най-подходящ за него. Защото, например, да вземем китайското кунг-фу. Защо има толкова много школи? Просто защото хората са с различно телосложение. И това, което, примерно, школата на жерева може да изиграе, школата на мечката ще бъде малко трудно и обратно. Така, и школата на слона. И има и такава, да. Сигурно има, те там има слонове. Така че всеки трябва да намери себе си и тази двигателна култура, която пасва на неговия темперамент и на неговото телосложение. Аз вече не имам двигателна култура.
Това, което изброихте, са спортове, които са подходящи за вкъщи, ако може така да ги наречем. Йогата, например. Абсолютно, да. В условията на пандемия, когато всичко е затворено. И не напразно тя доби такава широка популярност в България. Така ли? Да. Има много школи по йога. За... Моите приятели, никой не е йога. А вие, господин Станилов, какъв спорт практикувате, не, че си такъв завиден йога. Тен? Не, тена, гостата тена е, защото сина е футболист, въпреки че е малък, играе в мъжки отбор и ходи на мачове. Освен това съм и фен на... Айде ще го кажа, нали, аз съм фен на ЦСКА и то заклет и чакам да отворя стадионите, за да хода сега. Но аз по принцип съм занимавал с много спорта. Още от ученически години почнахме, бяха първата детска школа по самбо. Тренирахме, докато не набихме 6-ти клас, бяхме набихме осмокласниците и разформираха школата. И те си бяха виновни, защото нали, тук малките как ще ми се пречката, ми хубаво, няма да ви се пречкаме и бой. И ставаха и такива неща. Но то си е полезно за момченцата, особено полезно, защото все пак... Има едни години, дето обаче... и да не тренираш нищо, пак ще биш. Това е друго. Тестостерона, да. Като почне на блъска. Това е друг въпрос. След това гребането в ЦСКА пак тренирах. Две години кано-каяк, стигнахме до републиканско, там имам сребърен медал, бронзов медал в това, четворка каяк. След това, естествено, тинейджерските години спорта поприключи. Малко там бяха купони, момичета и така. Значи при следващото гостуване да донесете медалите? Медала не, трудно ще го донеса, защото толкова местен е по разни апартаменти и не знам и къде е. Аз не и военната книжка не си знам къде е. 12 имах купиляги си на ми. Значи след това... Вижте там едно две след, уръфани. След това казармата, след казармата вече бокс. Доста години се занимавах с Wing Chun, което каза колегата от китайските. Wing Chun, между другото, е изключително практично бойно изкуство, измислено от жена и е много удобно за жена. Изключително. Като казвам практично, това значи... Това вид матрак ли е? Wing Chun е. Като викаш удобно за жена? Не, удобно е за да се справя с такава неприятности. Wing Chun е изключително практичен. Къде той... се бие с мъж? Той при него няма спаринг, защото ти отнемат най-големите оръжия. И да, то дано не се налага на жените да се бият. Не, хубаво е за самочувствие. Но исках да кажа нещо много интересно. Аз тренирах много време и стигнах до ниво инструктор. Тренирах всеки ден. Аз събота и неделя ходях на семинари. Бях 95 кг, станах 82 и повече няма. Това е. Явно това ми е оптималната тежест, защото и така си останах. Точно. Значи 82 кг. Ти не можеш 40, нали? Ядях, да знаеш, ядях, ядях като разпран всичко, абсолютно. Което, е, това искам да ям и да не дебелея. Значи ям и като отидеш да тренираш час и половина и просто след това се едно не си ял. И продължаваш. Като и казвам, че си хапвах мекички, банички, питки, хлебчета, пържолки, клъсти, сухи, всякакви. И нищо. И така си седях на 82 кг. Това е оптималното тегло за вас. Но пък от казармата излезнах 68. Но бях мотострелковак. А доктор Шишко, вижте какво пише във вестника. Лютото носи изключително много ползи за здравето и се прилага все повече в съвременната медицина. Това така ли е? Така е, да. Разбира се, храната, както казах и предишния път, си е лекарство. И всяко лекарство си има показания и противопоказания. Така че не за всеки върши работа лютото, защото представете си един човек с стомашна язва. Точно, да. Или гастрит, който се натъпчи с люти чушки или с нещо друго, нали ще му пламне целият стомах. Така че, да, лютото е един инструмент, който може да се използва, но трябва много внимателно да сканираме кой стои пред нас и какви проблеми има. Да. Защото има много инструменти в диетологията. Значи е полезно, така ли? Разбира се, за този, който ям. Но не в прекомерни количества. Аз ям много люто. Значи имаш стабилен стомах, Байсандо? Да, не ме боли стомаха, да. Не ми гори. Ако тръгне да гори, като сипеш половинка бело вино, всичко гаси, да знаеш така. Го угасва. И сега ние искаме със следващото видео да ви потопим малко в настроението, което се създава на фестивала на фолклорната носия в Жеравна. И след това ще ви разкажем как и ние с Ели поддържаме нашата стройна фигура. Италия. И искам да им благодаря на всички хора, които са се довели децата, защото това ни трябва да го
предадем на наши деца. Наши деца да се закърмят с това нещо, защото след време, когато нас на няма, те да продължат една българска традиция. Едно време това не е съхранило през войната и това ще не съхранява цял живот. Се занимавате и с друг вид медицина. Може ли малко да ни разкажете и за нея, нали, освен да, разбира се. Специалист по диетите? В контекста на това, за което говорихме, че примерно ако човек иска да постигне оптималното си тегло, не просто трябва да оптимизира храненето си и да го направи здравословно, но целият си начин на живот. Тоест, той трябва да мисли за това как се движи, дали сънят му е добър, колко течности поема, колко стрес може да понесе без това да се отрази на неговия метаболизъм и как може да управлява стреса, на който всички сме подвластни ежедневно. Трябва периодично да детоксикира организма си. Та в този контекст моите програми не включват само едно подходящо хранене за конкретния човек, но и промени в целия му начин на живот, ако иска да постигне едно оптимално тегло. И разбира се, целта не е само да постигнем здраве на физическо ниво. Ние трябва да се стремим здравето да бъде и на духовно, и на емоционално, и на енергийно ниво. Защото здравето е нещо много повече от това, което повечето хора си мислят. Така че точно за тази цел аз се интересувам и от различните направления на холистичната медицина, която гледа на човека като едно цяло, като не просто отделни органи и системи, а едно тяло, което трябва да работи в хармония и в синхрон. Всъщност, във видеото, което гледахме, видяхте как ние поддържаме нашите фигури. Да. Най-вече на фестивала в Жеравна. Да, в Чеверметата. На Чеверметата. Ние не хапваме обилно така. Там, Байсандо, няма време за хранене. Според мен се криете и едете, но това няма значение. Там има толкова много работа. Чакай сам да кажа. Много ми се прилича това. Тодор Колев в Двойника, нали, беше просто макали ни отиде на място на един, дето е научен работник. Той така, дед кахте, отде закле. Те го питат, какъв ще е този труд? Той какъв труд? Той знае оцет и олио. Гледа и вика, човек е съвкупност от клетки. Което е истина само по себе си. Ами, те така погледнаха хората. Ма миначе, ей, той много знае, че е си трябва.
Вие били ли сте на Жеравна, господин Станилов, доктор Шишков? Аз не, все още, по време, за съжаление. По време на фестивала не, преди много години съм ходил, естествено. Той иначе е празно. Но на фестивал Жеравна не сте били. Не съм имал физическа възможност. Заповядайте тази година. С радо ще ви посрещнем. Ще танцуваме, ще се придържаме във форма с хора, танци. Има ли как някакви... се казва, великденско вино, ела бе, вземи си от комката, ще миниш покрай дома, падията ще ощупи нагнето от плещчетата, от най-хубавото, като глотнеш, да се топи в устата. А какво дали има? Някакви специални изисквания има ли за хората, които... Народни. Ви гостуват? Трябва да сте в носия. Народна носия, не трябва да използвате телефон и... Разбира се, да дойдете с добро настроение. Весела компания, за да ви е весело. Чудесно. Ами вие сте се доближили доста до здравословния начин на живот. И връзката с природата. Не е много здравословно. Така ли? Особено да. Особено ако след като, нали, мине това, седнеш малко, се появяват нездравословни неща. Няко. Зависи, байсан. Е, моля, седнеш да стоиш, за да кажеш, какво ще пиете, ми една студена вода. И те ще смеят. Има и такива хора на Жеравна, те идват да танцуват. Има, това са разни вегетарианци, вегани такива. Не, не. Абе, баш на Жеравна веган надали ще дойде. И аз не мисля. Човек си казва, какво ще пие. Нали? И като са много хора и е весела компанията, то, без да се усеща, казва, дай още едно. Ти мисля, че поръчваш второ, а то е четвърто. И ти се объркал просто, защото много е весело. И така, полека-лека. И ето на Жеравна припомняме за много традиции и обичаи, за които говорихме преди малко. Точно така. И дали жираф или е имало там, кой е имало та Жеравна? Не знаем, бай. България ни жираф, има ни жерави. Значи по-скоро е от жарава. Това и е повърът, нали? Ако ме питате мене, нали, смисъл, не съм се зарадал да чета, със сигурност има изследвания, някакви такива етнографски, но аз си мисля, че това е там някога там е имало нестинарски обичаи и от жарава. Така ли? Да, така мисля. Да, защото жерави, какви жерави? Какви жерави? Къде е жерави в Жеравна? И жирафи няма. Значи ще от жарава. От жарава е. Така ще е. Може би има някакъв такъв обичай, защото не... Защото те са назад... котел, то е ясно. Медвен също е ясно. Котел. Да. Дали от котел, явно. Медвен, от мед зависи обаче, не е ясно какво, дали е мед. Дали, смисъл... Според мен са занаячи, ковачи и такива, да, работи. Точно. Котли, медни. Точно. Там само монтанчани се отрекоха от тук, северозапада се отрекоха от корените си, те се кръстиха на римския град Монтана. А иначе то Кутловица. Кутловица, да, котел. Кутловица. Кутловина. Да, Кутловица. А тия Дупница, дадаха им възможност да сменят името и не го смениха. Те там са малко... Значи, се казва, те, Станки Димитров. Кое име ще приемете? Приеми някакво хубаво име, Дупница. Има една такава теория, тя е малко хумористична в историята, че на времето, след като падаме под византийска власт, нали, идват печенегите и събират тук част от българи, които са останали отряди, такива военизирани, пазят си някакви грачета, ама служат на императора. Тук минават печенегите, събират част от българите, малка част и заминават надолу да се бият с империята, че ще ли да превземат Константинопол, и като всички такива... И стигат долу до Южна България, нека мисля, че беше около Несебър, някакви там около тия крепости, византийците ги хващат и ги направо ги смазват. Мъжете са почти изклани, жени, деца, всичко такова заселено тук в... на югозапад от София, нали? Кюстендилско, Дупнишко, нали? Тук Трънско. И затова се казва, че тия са страшно твърдоглави и нищо не мога да ги мръдне, защото като си намят една теория като печенек, нали? Тиви и такова. То е трудно да смениш името, знам, то са големи. Обаче хората им казаха, хайде да го сменим. Кое име избирате? Представаш си? Дупница. Това е безумна работа просто. Абе, сам да понеси е нашо. Абе, нашо е, ама може ли нещо кръстят ме сега? Това е в Рила, па измисли нещо, бе. Какво да ти кажа? В края на тази седмица ставаме с смесени чувства. Вие как ще посрещнете предстоящите празници? Великденските празници? Аз предполагам, че дума с близките. Както всяка година.
менюто е еднакво в цяла София. Така е. Да. Не само в София. Агнешко, яйца, козунаци. Не сте ли планували някоя почивка в някои от курортите? Те сега вече работят. Да. Хотели, всичко. Да, аз мисля да прескоча до Банско при едни мои приятели, които правят... Те имат един от най-добрите центрове за лечебно хранене. И там, между другото, Бай Сандо се яде на корем. Там не се гладува. А е лечебно? А е лечебно. Меди да се лекувам малко. Ами може. Ако има желание, после ще ти разкажа. Що ме лечебно винаги? Ако беше за друго, не. Но що ме лечебно? Ядеш и се лекуваш. Майко. Велик ден, както повелява традиция. Манна небесна. Така е. Има си традиция, ако се ходи някъде, вече е след Великден. Тук си има, значи, като се почне Страстната седмица, от понеделник до събота, неделя е Великден, яйца, църква. В петък мълчанието на агнетата се казва петък, тази седмица. Да, в петък се минава под масата. Всичко както му е. Четвъртък се бладисват яйцата или в събота, по-скоро в четвъртък. Традиционно искам да ви подаря по едно подаръче от нас, от кафенето на Бай Сандо. Дойде ли време за подаръците? Благодаря. А само един ден след великденските празници е Гергьов ден. Така че тази година сме щастливи с много празници на кухня. Без кьорава овчичка останахме. Е, така е, цялата държава. Всичко ще се изпоколи, няма да има овчички. Той без това ги няма много. Да, и без това не са като преди, нали, колкото. И сега, като се случат едно до друго Великден и Коледа, това и Георгиев ден отидаха. 6 милиона и половина овце. 89-та година. 6 милиона и половина овце, сега са около половин милион. Те са типа наш, какво е било преди 9 септември? Знам, да ти кажа ли? Сигурно на 9, е 30 по-голяма. На 9, на 9 септември. Сега са по-малко от половин милион в цяла България. На 9 септември са, сега ще да не излъжам, или 12 или 16 милиона. Сигурен бех, са много повече. А когато правят първото описване на стадата, нали, Княжество България и Източна Румелия, да, след съединението, като съединяват, правят описание на стада, всичко и така нататък, 18 милиона. И ако включиш и от македонския край надолу и Беломорска тряка, станат към 24-5 милиона овце. Да. На 6 милиона население. Изхвърляли са вътрешностите, защото не може да се издат, а няма хладилници. Значи вътрешностите се ядат, месото, което може се суши, другото се продава за износ, вълната се изнася, изхвърлят се само кокалите. Изхвърляли са, когато са много, не може да смогнат. И няма къде да го тури в хладилник и в морето. Да. Докторе, не знам как ви звучи това на вас, майка ни Балско. Май. Ами не, защо? Той не е вегетарианец. Не съм толкова строг, нито вегетарианец, камо ли веган. Аз съм строг месоядец, много строг. Да. Аз също. В понеделник очаквайте пълно кафене. Ще участвам, ще честваме Световния ден на велосипеда. Ще разберем как е минал първия старт на Екатерина Стратиева за сезона. А гостът ни Христо Димитров ще ни разкаже много интересни неща от последните събития, свързани с танцовото изкуство. А сега ще помоля нашите гости да ни отправят финални думи към нашите зрители. То, понеже днеска се водеше ден на Конституцията. Така е. Ех, тая българска конституция, това е най-изнасиленото нещо в България. Откакто има конституция. Аз ще се повторя от предното предаване. Хора, бъдете първо българи и след това всякакви други. И така възпитавайте децата си. Че малко останахме и скоро няма да ни има. И други хора ще тъпчат тази земя. Докторе, вие искате ли да отправите нещо? Аз просто мога да си присъединя към господина и на мен също много ми импонират нашите традиции, нашите корени. Мисля, че трябва да се върнем към миналото и да вземем най-доброто оттам, ако искаме да вървим напред към бъдещето. И не само да живеем здравословно, но и да живеем истински духовен живот, защото според мене ние сме го загърбили. Бай Сандо, ти? Ще ви чакам в понеделник. Събитията ще бъдат много, защото сега сме в такава накалена е работата. Те ще се сбият поне 2-3 пъти събота и неделя. Ще ви чакам в понеделник да го
така някак си анализираме. Благодарим ви, че и днес изпихте сутрешното си кафе с нас. Пожелаваме ви приятна почивка, успешен и усмихнат ден. И сега ние ще ви покажем с Ели как поддържаме нашата фигура. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.